Uah! Wow, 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 wow. Трябва да минаваш ляво на камък. Ляво сега, директно ляво. И аз по тебе. Не е толкова ляво. И аз така от Явор тука и предния път направих. Плувам. А, защо? Ти е екстремно вътрешна зе. Браво, браво. Yes, yes. Yes. Добре, твоето темпо ми е доста по-добре, отколкото на Джеру. Да.